Здравейте! Здравейте в разгара на лятото от Център за красота и учебен център ПП. Аз съм Йоана Вълчанова и искам, дами и господа, скъпи наши клиенти, да ви кажа, че чуваме вашите гласове. Чуваме какво желае вашата кожа. Чуваме и това, което вие искате. Днес искам да ви презентирам нещо, което специално за вас приготвихме. Направихме едно кратко проучване между нашите клиенти, от което разбрахме, че най-важното нещо, най-важното нещо, това е ежедневния ритуал. Това, което трябва всеки човек да прави сутрин и вечер, хигиена на кожата. Хигиена на кожата за лицето. Затова с моя екип създадохме един проект, който е за 28 дни. Това ще бъде нещо, което е в група и всеки един, който има желание, може да се включи в тази група. Това е едно безплатно събитие във Facebook. Ще създадем групата и ще можете да се включите, за да разберете повече как да се грижите за вашата кожа по правилен начин всеки ден. Как тази грижа да не отнема време, което и без това е доста оскъдно. Ще научите повече за типа кожа и за всичко това, с което ви заливат от всякъде, от всички социални мрежи, с информация, която получавате от инфлуенсърите, дали е подходяща за вас или не. Какво друго, освен затворената Facebook група, освен това, че ще можете да се присъединявате, когато ви е удобно, 28 дни в тази група ще ви разказваме как, кога и дали е подходящо за вас. Смятам, че ще бъде много интересно предизвикателство. Ще проверите дали наистина това, което сте правили, е било подходящо. За 28 дни вие ще намерите разлика, ако следвате съветите, които ще получите през тези дни. Можете да направите снимка на вашата кожа и да видите какво се случва след това, въпреки че кожата говори. Кожата е един много благодарен орган и правилната грижа се отразява с гладкост, с сияние и с голям комфорт. Освен това, ще се почувствате комфортно и психически. Както каза днес една клиентка, човек след като си тръгне от тук се чувства щастлив. Ако искате да подобрите своето щастие, включете се абсолютно безвъзмездно в нашето 28-дневно предизвикателство. Следвайте ни в страницата, споделяйте с хора, които имат нужда от правилна грижа, включете децата си, партньорите си и бъдете активни. Това е нещо, което създадохме специално за вас. Разбира се, ще има и още изненади, но бъдете активни. Благодаря ви, че ни следвате, благодаря ви, че споделяте и ви очаквам. Пропуснах, това събитие ще започне в 19:30 часа в Facebook, затворената Facebook група и ще бъде от 19 август до 15 септември. Очаквам ви!